Агенция Know-How Digital предлага специализирани услуги за управление на рекламата във Facebook, насочени към повишаване на ефективността на маркетинговите кампании. Първа стъпка – онлайн анализ на организацията. Дигиталният маркетинг одит е ключов за успешна Facebook реклама, като анализира пазарната среда, конкуренцията и профила ви, за да открои възможности за подобрение. Втора стъпка – подготовка за рекламна дейност. Тя включва планиране, копирайтинг за публикации и реклами, създаване на графична концепция, персонализиран дизайн, подготовка на материали и управление на рекламния акаунт с инструменти за проследяване. Трета стъпка – маркетинг цели и дигитална стратегия. Създаваме персонализирана стратегия според вашите бизнес цели, определяме ключови послания, подходящо съдържание и изготвяме маркетингов план с дати, бюджети, формати и аудитории за максимална ефективност. Четвърта стъпка – изработка на бранд съдържание. Създаването на бранд съдържание за Facebook в нашата агенция включва използването на въздействащ копирайтинг и силни послания, за да привлечем вниманието на потребителите. Оптимизираме размерите и стиловете на съдържанието за максимална видимост и ефективност, използвайки различни дизайн формати като Link Ad, Carousel Ad, Photo Ad, Event Ad и Video Ad. Примерите, които сме извели, са вдъхновени от наши клиенти в ресторантьорския, строителния и туристически сектор. Пета стъпка – провеждане на маркетинг кампании. Управлението на рекламни кампании изисква специализирани решения за оптимални резултати и възвръщаемост, включително тестване, прецизно таргетиране и настройване на публикации, внимателно разпределение на бюджета и адаптиране към специфични аудитории за устойчив растеж. Шеста и последна стъпка – оптимизация, анализ и отчетност. Измерването във Facebook подобрява рекламите, помага да разберем аудиторията и подпомага растежа. Следим ключови метрики с инструменти за анализ и предоставяме месечни отчети за оптимални резултати. Като доказани професионалисти с множество сертификати, ние от Know-How Digital гарантираме, че вашите рекламни кампании ще бъдат управлявани от квалифицирани експерти, преминали обучения и изпитни тестове от Facebook. Свържете се с Know-How Digital за консултация и стартиране на месечна абонаментна услуга във Facebook.